така получих вашата отговори. Мислех, че този въпрос ще ви затрудни, но явно съм се изгледал. Има цели за едно. Става дума за Кевин Костнер и гостта на филма, разбира се, следващия въпрос, казах, че двата въпроса са свързани, защото следващия въпрос е свързан всъщност директно с чувство. Чуете го, интересно. На 21 юни 1999 г. водещата опера Уинфри поканила със свой гост певицата Уитни. Едно от нещата, от които Уинфри се интересува, било музикалният вкус. Водещата и аудиторията останали дълбоко изненадани от музикалните предпочитания на чернокожата изпълнителка, тъй като се оказва, че нейната любима песен не фигурирала като част от репертуара. Послужила за вдъхновение на редица музиканти от предишното поколение. Песента, която Уитни запява, представлявала тъжна, любовна, меланхолична и емблематична балада, разказваща за отминалите дни, които не могли да се върнат. Критично спрямо себе си, певицата обяснила своят избор последния начин. Обичам тази песен, не знам защо. Повечето хора си мислят, че аз харесвам собствените си песни, но истината е, че съм слушал най-добре. Уважаеми знаеш ли, песен на коя група